рояк от спомени свещени на многобройни учителски години, най-скъпи, най-свидни са 7-те години училище Ангел Кънчев. Училище Ангел Кънчев за мен беше светиня. За мен също, а учителския колектив, заедно с директорския екип, бяхме един организъм. За мен беше школа за професионално израстване. Всичко прекрасно и всички спомени, свързани с Ангел Кънчев, са прекрасни. Това е моето училище, на моите деца, на моите внуци училището. Тук аз сбъднах всичките си мечти. 24 години от моя живот са минали в това училище. За мен то си остава моето училище. Моето училище дава нови знания. Хубави моменти. Най-добри приятели! Нови преживявания. Готини гаджета! Яко! Трудни задачи! Състезание! Мисия за добро бъдеще. Театрална сцена. Изненади. Втори дом. Второ семейство. Идеал. Бега от емоции. Светъл калейдоскоп. Романтика и хормони. Всичко. Творчество и креативност. Любов, грижа, възпитание. За мен училището е цял един живот. От тук започвам и от тук свършвам. За мен е мястото, където мина по-голямата част от живота ми. Труд, за който казваме любов.